Горчу! Ты со вкусный би помислил си отиват. Арам Горчу, той дали е по-добрият? Питам той дали е по-добър, сериозно. Арам Горчу, мазно е! Три соса вкусни би помислил си отиват. Арам Горчу, защо не дали е по-добрият? Питам той дали е по-добър, сериозно. Арам Горчу, много е мазен. И край! По-добър, сериозно. Рангурчук, много е мазен. Добре.